Доверието на бизнеса у нас намалява леко през юли след влошаване на показателите за бизнес климата в промишлеността и строителството. Междувременно нагласите в секторите на търговията на дребно и услугите остават по-оптимистични. За настроението на бизнеса в България, възможностите и предизвикателствата пред него ще си говорим в студиото с Димитър Бранков, заместник-председател на Българската стопанска камара. Здравейте, благодаря, че сте с нас. Нека първо да уточним как националната статистика измерва доверието на бизнеса в България. Какво стои зад цифрите? Всъщност методологията представя баланс на оценки на респондентите, на отговорилите на бизнес анкетите на статистиката. Оценка по различни показатели, които можем да ги назовем сантименти, бизнес сантименти, настроения, оценки за регулаторната среда или така речената стопанска конюнктура. Това са регулярни изследвания, които се правят на тримесечна основа от страна на статистиката. Като крайните резултати по отношение на бизнес климата са баланс между най-негативните и най-позитивните оценки. Сравняват се, разбира се, с дългосрочни средни, осредняват се по съответен начин. Аз едва ли в някакви големи детайли бих могъл да навляза в методологията, но така иначе те дават, те се правят по съпоставима методология в Европейския съюз, така че дават възможност за една оценка както в динамика, така и като сравнителни оценки за различните държави членки в Европейския съюз. От данните за юли става ясно, че бизнес климата в промишлеността се влошава осезаемо с 1,7 пункта. На какво се дължи по-песимистичната картина в този сектор? Ами, като че ли тази тенденция тръгна някъде от първото тримесечие. Пред мен са данните за първото тримесечие за произведения брутен вътрешен продукт, по-скоро добавената стойност, тъй като при нея така по-ясно и категорично могат да бъдат отчетени различните промени. Имаме на фона на около 3% среден ръст на добавената стойност за първото тримесечие в промишлеността, в енергетиката, в това число така укрупнена позиция по икономически дейности, обработваща и добивна промишленост. Имаме само 2% ръст на добавената стойност спрямо първото тримесечие на 2018 година, година по-рано. Много са факторите, които въздействат, но като цяло съвсем спокойно, уверено може да се каже, че с най-голямо значение и значимост са външните фактори. Тъй като знаете, че сме малко отворена икономика, в голяма степен почти изцяло зависеща, така да се каже, от вноса и износа. Така че всяко едно отразяване, намаляване на поръчки, които основно идват от страна на държавите, на европейския пазар, на държавите членки на Европейския съюз, преимуществено Германия, разбира се, немския пазар, се отразява относително бързо на очакванията, на оценките за бизнес средата. Тук бих добавил и куп други фактори, които в краткосрочен аспект и в момента действат и ще действат в следващите месеци, може би до следващите 5-6 и повече месеца. Ще спомена несигурната бизнес среда, което се учите и в проучването на статистиката. Ще спомена дефицита на работна сила. И когато казваме несигурна икономическа среда, някои фактори само, които са в общественото пространство и се дискутират от много време. Цените на електроенергийната борса. Огромните увеличения, които ние не наблюдаваме на борсите на водещите страни в Европейския съюз. Ръст от порядъка на пъти, не в проценти, а пъти спрямо на съответни периоди на миналата година. Ще спомена на следващото място несигурността по отношение на бъдещето на доставките на газ следващата година. Вероятно проследявате съобщенията, че в момента Украина се запасява своите газохранилища. Едва ли не, разчитайки на някакъв сценарий при прекратяване на транзита за Европейския съюз. Ще спомена ред проблеми, които имаме в регулаторната среда, които се натрупат едно върху друго. Промените в така речената наредба 18 за касовите апарати. Знаете, един много дълъг дебат, който засяга практически всички предприятия, всички търговци в страната. От
по-миналата седмица в ход е консултация на един проект на промени на закона за акцизите и данъчните складове, където се въвеждат, предстои по-скоро обсъждането Министерски съвет и в Народното събрание, но на изключително тежки задължения за въвеждане на видеонаблюдение в данъчни складове, средства за измерване в така речените лица, които са освободени от акциз като крайен потребител на енергийни продукти с двойно предназначение. Това са много често могат да бъдат етилов алкохол, горива или пък органични разтворители, които се използват с много, много широка употреба. Производство на боилакове, производство на олио, маслодобната промишленост за хранителни цели, лекарства, пиловарни индустрии и така нататък. Така че ние имаме действително много проблеми от гледна точка на текущата бизнес среда, които фактически ние намираме според мен отражени в оценките, които публикува статистиката. Как се защитава бизнеса от тези рискове и несигурности? Защитата, в зависимост от това какъв аспект засягаме, примерно по отношение на газовите доставки, относително ограничени са възможностите за промяна на горивната база, да речеме. Това е възможно, примерно в топлофикациите. Знаете, може да се режим в част от топлофикациите, имат възможност да преминат зимно време, най-вече когато е пика на консумацията, могат да преминат на мазут при спазване на съответните норми на екологичното законодателство и съдържание на сяра в мазута, но като цяло в промишлеността са ограничени възможности, да речем, по този параметър. По отношение на регулаторната среда, силно бих казал, че става дума за защита. Става дума по-скоро за обществено консултиране, което, знаете, тече най-вече през интернет на страницата за обществени консултации Strategy BG. Ние сме поискали по повод на тези промени, последните промени, които се предвиждат в закона за акцизите и данъчните складове, среща с представители на компетентните държавни органи, тъй като в един разговор, в една работна среща, присъствено, биха могли действително да се покажат редица от негативите. В оценката на въздействие за конкретния законопроект липсва такава. Твърдиш, че няма административна тежест, което е смешно, разбира се. Става дума за скъпа техника, както за видеонаблюдение, в много точки, дори в малки предприятия и складове и много обекти. Става дума за въвеждане на средства за измерване, контрол и отчетност в реално време. Много често те не са налични, технически не могат да бъдат монтирани и всичко това очевидно е убегнало от страна на експертите на митническата и данъчната администрация. Така че е хубаво, ние становищата пишем, опитваме се да се защитаваме, но прекия контакт, дебата върху възможностите това да се случи, да не се случи, на каква цена може да се случи, за какво време, той трябва да става в присъствен формат, така да се каже. Като говорим за въпросителни несигурности, изтичат последните дни на месец юли. Имахме заявка за поемане на ангажименти за стартиране на процедура за влизане в ERM-2. Нещо, което пряко касае българския бизнес. За сега няма никаква информация от страна на правителството. Какво означава това за бизнеса и смятате ли да предприемете някакви мерки в тази посока? Всъщност, ние още преди около месец, четирите организации обединени в Асоциацията на организацията на българските работодатели, съкращението АОБР, което вероятно така е вече по-популярно. Поискахме информация по този въпрос, тъй като вие добре, много точно споменахте, преди около една година беше заявено официално намерение в писмо до Европейската централна банка и Еврогрупата, министрите на финансите от еврозоната, България да стартира тези процедури сега, юли месец. Юли месец, утре изтича е последния ден. Знаете, че излязаха и тестовете на банките, на оценени по методологията и исканията на Европейската централна банка като едно предварителното условие за влизане в банковия механизъм. Резултатите такива, каквито те са излязли, аз не съм влизал в сайта на Европейската централна банка, за да се запозная с пълния текст на съобщението. Вероятно, оттам могат и съответни изводи да бъдат направени. Но като цяло ние очакваме този отговор, тъй като за нас това в краткосрочен, за
говоря в хоризонта на тази година, на 2019 година, това може би е най-важното решение, което стои пред страната. За съжаление, то не зависи само от намеренията, готовността. Знаете, че една голяма част от предварителните условия бяха изпълнени. Включително промяна на законодателството за БНБ, подготовката на законодателство за управление на държавните предприятия, куп други условия, по които ако влезете и на сайта на Министерството на финансите, може да видите тяхната степен на готовност, така да се каже. Така че за нас това е изключително важно решение, което трябва да бъде предприето. Естествено, трябва да осигурява необходимата външно-политическа подкрепа. Надявам се, че българската дипломация не е спала през изминалата година в това отношение. Би казал, Стопанска камара също, макар и бидейки неправителствена организация, част от социалните партньори в България, но ние членуваме и в Business Europe, най-голямата конфедерация на европейския бизнес. Имаме съответни възможности, макар и ограничени. Не би казал за оказване на натиск, няма да е верния израз, но все пак за изразяване на мнение и ползвайки съдействието на, да ги нарека, сестринските ни организации, включително в Германия, Франция, в Холандия, страните, които са най-важни за вземането на тези решения, може би, но и други, разбира се. Чрез конфедерациите в съответните страни ние бихме могли да изразим нашето становище за едно положително развитие в този процес. Да се върнем на данните за бизнес климата, тъй като има още някои интересни акценти. С оглед на очакваното търсене през следващите месеци, промишлените предприятия предвиждат излишък от мощности. Става ясно от анализа. Какво означава това за бизнеса им? Как влияе? Ако се опитаме първо да си обясним някакво обяснение, аз би го свързал с това, което може би вече споменах. Намаляването или частичното охлаждане на интереси на поръчките в отделните сектори. Най-вече там, където работим като подизпълнители. Със сигурност има такъв ефект и той статистически проследим, тъй като знаете, имаме като цяло едно лек скептицизъм през последните месеци в европейската икономика, даже и в глобален план. Много са факторите, разбира се, в тази посока, които са дискутирани многократно на вашето студио. Ще спомена само отношенията Китай-Щатите, които се отразяват и на пазара за европейски стоки, за немски стоки на немския пазар, от тук пък върху подизпълнителите, които са в България. Ще спомена всички условности, които и въпроси, които имаме около Брекзит, октомври месец. Има и тези очаквания, които имаме в момента и знаете решенията на централните банки, на Европейската централна банка и на Федералната резервна система по отношение на ликвиде също играят някакво въздействие. Ще спомена иранската криза, която също нямаме развръзка, която даде относително по-голяма яснота по цените на петрола, по цените на валутите в предходното решение по отношение на лихвите, което двете банки трябва да вземат. Всичко това създава тази среда, в която и българския бизнес е потопен. През юли съставния показател бизнес климат в строителството също се понижава, макар и по-малко. Спрямо производството 0,8 пункта, а оценките на предприемачите в тази сфера се изместват от добри към задоволителни. Кои са основните предизвикателства в строителния сектор? Не би ли трябвало той да е благоприятна среда предвид имотния бум, който наблюдаваме в последните години? Имотния бум го наблюдаваме практически в няколко 5-6 града, не би казал дори 10 града, големи областни градове, където е съсредоточен така интереса, където се откриват работни места. София, Пловдив, Бургас, Варна, в някаква степен Русе, Стара Загора, горе-долу това са центровете, където виждаме, особено пък Пловдив бих споменал, от гледна точка на реализирания ръст на жилищни и нежилищни имоти. Друга гледна точка, ние имаме едно относително забавене при усвояване на европейските средства. Нещо, което положително ще влияе, но бих казал с хоризонт само тази година, това са харчовете, които са свързани с местните избори. Знаете, че една голяма част от публичните разходи на централно ниво се усвояват през постановление на Министерски съвет, в една свободна форма, при една почти пълна дискреция на правителството. Така че това създава известна, как да кажа, адаптира така по-негативните очаквания до края на годината, връзка с реализация на по-големи, по-скоро на по-малки проекти и средни проекти.
и в жилищно, и нежилищно строителство, инфраструктура, пътни и така нататък. Така че това амортизира в някаква степен негативното очакване в строителството. В по-дългосрочен план, очевидно, приключването на сегашния програмен период също ще играе вероятно някаква позитивна роля. Ускоряване съответно на обявяване на поръчките, сключване на договорите и тяхното изпълнение, но отново това са стари проблеми. Говорим преди всичко в негативен план за липсата на проектна готовност. Отчуждителните процедури, всичко това е нещо, в което от много години очевидно не намираме така най-верните и бързи решения. Търговията на дребно и сектора на услугите показват устойчивост с подобрение на нагласите и оптимизъм сред бизнеса. Какво крепи тези два сектора да гледат по-положително? Бих казал, че тук в голяма степен роля играе тенденцията в заетостта и в работните заплати. От друга гледна точка имаме ръст на разходите за бюджетни заплати, предопределен с бюджета за тази година. Горе-долу такива, поне това, което чуваме официално като оповестени намерения, са намерените и за следващата година за ръст на бюджетните заплати. В същото време имаме, забележете, много искания. Те са отстранени и на политически партии, но и на синдикатите за промени в данъчната политика, за допълнителни социални разходи. В повечето случаи без яснота относно източника на тяхното финансиране. Така че вие знаете, че септември началото до края на октомври тече бюджетната процедура. Всъщност тя не е спирала от април месец до сега, но при приключването на бюджетната процедура по приемане на бюджета за следващата година. Така че ние с много внимателно ще следим предложенията, които се правят. Актуализираната средносрочна бюджетна прогноза, която трябва да излезе в официално, вероятно, в началото на септември. Така склонността за подаване на натиск за промяна на данъчното законодателство. И то без, не бих казал, надеждни разчети за ефекта, който се очаква. Всичкото това по някакъв начин предопределя и очакванията на потребителите, възможността те да харчат или да спестяват, да кредитират част от своето потребление с бързи кредити или с потребителски кредити при сравнително високи лихви. И нещо, което не бива да се пропуска тук, много често някакси това не се споменава или не се отчита това въздействие. За съжаление, голяма част от потреблението, в крайна сметка, неговия происход е внос. Така че в един краткосрочен аспект цикъла ефект е краткосрочно позитивен, но в средносрочна перспектива 6 и повече месеца практически ние имаме негативен ефект върху брутния вътрешен продукт, тъй като нараства вноса, оттам се увеличава отрицателният търговски баланс и негативният ефект върху брутния вътрешен продукт. И това в много голяма степен е свързан с функционирането на валутния борд и на структурата на икономиката, която имаме. Така че всички, които твърдат, че основният фактор на растежа в предишни и в следващите години трябва да бъде потреблението, аз бих казал, че основният фактор на растежа при една малко отворена икономика с не много добра отраслова структура, влошена по много причини през последните 30 години, макар и през последните 7-8, да речем, е доста положителни развития. Знаете, развитие на секторите като IT индустрията, като подизпълнението, което имаме в областта на автомобилната индустрия, доставката на части. Куп други положителни примери могат да се дадат в електротехническа, машиностроене. Случили се през годините след 2008 година, след икономическата криза, но така иначе ние имаме огромни дефекти в структурата на икономиката и заетостта. Комбинирани с това, че потреблението практически не се покрива основно с нос или голяма част от потреблението поне, с действащия валутен борд, всичко това предопределя това основните двигател на растежа да бъде износа за българската икономика и инвестициите, които, за съжаление, не се случат в мащабите, в които очакваме.